Поздрав от Мариан, поздравява жена си Мария, сина си. Тодор патрона, Стефан патрона, Кокольо патрона и Малкия. Ганчо, дето е най-великия на света с песента, да тръгне и поздравява. Дъщеря си Милек, внучката си Мария и всички за Койо неговите са и за всички това е. Койо неговите са и за всички това е. Bisi varan fenuş bene Ame katovere Solasto sabote bote Pepina ne bumenine Ede boşe